Със сигурност тези масови убийства са фактор. Затова в България да няма сериозна опозиция срещу комунистическия режим, въоръжена или легална. И доколкото имаме наистина сериозна опозиция, забележете, все пак в края на краищата без ДНС Никола Петков, това са бившите коалиционни партньори на комунистите. Не искам да кажа, че те имат историческа вина за тези чистки, но в края на краищата те поне в първите месеци са до някъде солидарни с тях. Разбира се, по неволя по-скоро. Просто Никола Петков си прави грешните сметки в зимата на 44-45 година. Така че това е един от факторите, безспорно. Сега има и други фактори. Ние не трябва да отречем. Ние нямаме развито гражданско общество от преди 44-та година. Чехословакия в това отношение е доста чехословашкото общество е доста по-напреднало от България, но пък от друга страна трябва да има предвид, че пък българското общество пък не е по, как да кажа, айде сега не е хубаво да говорим с тия термини назадничево или напредничево, но гражданското общество в една Унгария преди Втората световна война не е по-развито от българското гражданско общество. А имаме унгарски събития 56-та година. Вероятно роля играе и латентното русофилство в България. Все пак унгарците имат опит със Съветската република още от 19-та година. Знаят много добре така какво ги очаква, докато в България нашият такой българският комунистически опит за 23-та година се проваля. Както знаем, множество са факторите, но безспорно един от тях и то от важните фактори именно този. Комунистите успяват много бързо и кардинално още в условията на съветска окупация в този период, нали, да отстранят повечето от потенциалните си противници. Продължаваме. И не само, извинявайте, тук даже не става дума и за само за отстраняване на потенциални противници. Тук става дума за пълно зануляване на гражданското общество в България и ликвидиране на всякаква възможност за гражданска, оставете политическа, за гражданска съпротива, за разномислие.